Здравейте, приятели на Агросалон! В този хубав слънчев есенен ден сме в базата на SkyTrack, която се намира на главен път Пловдив-Карлово, и ще ви покажа налични, непродадени към момента японски трактори. Започвам с този Yanmar FX28 конски сили, 4x4, отлично изглеждащ, с чисто нови гуми. Следва Kubota Grandel с кабина. Ето я Куботата. С фреза е. Компактна Kubota B1600, един от най-здравите модели, макар и малко по-стар, в отлично техническо състояние. Hinomoto N200, 20 конски сили, отново с фреза, 4x4. Един от най-здравите модели Kubota L1 225 Sunshine. Това е трактор с реверс, 4x4, с система за автоматично регулиране на фрезата и, както казах, един от най-успешните модели. Фрезата е 1,50 м работна ширина, оригинална, има и хидравлика на навесната система. Следващия трактор е Kubota HIX24 Saturn. Следва едно Iseki 21 конски сили, Iseki Land Leader с чисто нови гуми, 4x4. Ето го. Едно голямо Hinomoto 25 конски сили, пак задвижване 4x4. С оригинална фреза, отново хидравлика на навесната система. Този компактен Yanmar 17 конски сили мощност, отново 4x4, отново с оригинална фреза, механична скоростна кутия. Една прекрасна Kubota GL 240 с 24 конски сили мощност. Също с чисто нови гуми, с реверс, с ръчна скоростна кутия, триточкова навесна система, бързи бавни скорости, регулиране на навеса с системата на Kubota, която е с хидравлична регулация. Iseki CL243, който е с 24 конски сили мощност, с ръчна скоростна кутия, отлично техническо състояние, с електрохидравлично регулиране на навеса. Ето го. И тази Kubota L1 235, 24 конски сили, 4x4, с хидравлика на волана, с електронно регулиране на навесната система, също отлично изглеждащ употребяван японски трактор. И накрая една по-нова и по-голяма Kubota L4508, 45 конски сили мощност. Виждате тук, че просвета е по-голям от стандартните трактори. С чисто нови гуми, с ръчна скоростна кутия. Ето. Kubota GL 417, тя е с мощност 42 конски сили, отново с чисто нови гуми. По-голям трактор за нужда за работа в по-големите стопанства, сферата на зеленчукопроизводство, земеделски култури, различни животновъдни ферми. Ето го, прекрасно изглеждащ. И няколко сравнително нови модели трактори Iseki с мощност 55 конски сили са и трите. Отново с по-широк просвет на окачването.
Ето широка стъпка. Клиренсът тук наистина е доста забележителен. И ето и това изсеки. С чисто нови гуми, 4x4, с реверс, хидравлика, 55 конски сили модели. Това са наличните употребявани японски трактори в базата на SkyTrack в момента. Всеки от вас може да получи повече техническа информация и цени на телефон 0888 666 000, както и на 0878 666 000, или да дойде на място в базата на SkyTrack, която се намира на главен път Пловдив-Карлово, след разклона за село Калояново. Това беше от мен. Пожелавам ви успех с избора на японски трактор.